Здравейте, гангстери и гангстерки! Тъй като няма да играем за сега Genshin Impact, или поне ще мине малко време, алергията се обажда, ще играем Real Life Genshin Impact Farming Simulator. Това е Constellation 6 Тигнари, пускай Дендро. Така, някой викат Тигнари е слаб. Не, Тигнари просто му трябва косачка. На Тигнари му трябва косачка. Ето, в урина имаме вода H2O, Lunar Damage. И Тигнари започва с пуска Normal Attack, Distribution. Замята направо се предава под краката на Тигнари. 6 лева Constellation. Зър. By the way, те ривата вкъщи. Тигнари забива, ще изпусне ли пуска спечал за напредавка. Пуска втория спечал. Бойна предавка. Бързи и шумни. На Дендро ползва Дендро атака с Burning ефект. Burning ефект. Neutralize. Shit. Ау. Ап. Да, пуснем малко XP. Constellation 6, сама без XP. Нисък левел. Диане 90 лева. Constellation activated. Turbo Sweep. Гледайте, Тигнари направо копа нивата. Мале, гангстери и гангстерки, това си е направо Sweep. Ще направи ли? Здрасти, брат. Genshin Impact Real Life Farming Simulator. Тигнари 6 лева Constellation. Просто му трябва косачка. Покажи разочарованието, брат. Тебе, голямо. От мене голямо разочарование. Айде, стига се снимал. Да. Добре. Абонирайте се, лайквайте, коментирайте. За още видеа Farming Sim Simulator.